Здравейте, как се казвате? За тези, които не знаят, аз съм Теодоси, с и краткото Паисий. И това си има своето значение. Един мой председател Радослав каза, че името предопределя съдбата на човека. Това съм като Паисий. Роден съм улица Хилендар. Значи, това също има някакво символично значение. В едно семейство, което изповядаше възрожденските там идеали. На баща ми основната небесна Иван Хаджийски бич душевност на българския народ. Това са ценности на старите българи, които са толкова векове са успявали и устоявали. Те са му с майчиното мляко дошли. И баща ми му учи, че една работа трябва да се върши, докато е свършена, докато е приятна. Аз съм Теодосий Събев Теодосиев и моят род е до някъде модел на това как изчезват народите. Един мой прадядо от Бургас, значи на баща ми една част от рода от Бургас, другата част от Шотка и Сура след въстанието. Частта от Бургас, която е дядо Николаки Кильов, имал 12 сина. Дядо ми Теодосий е 12-тия син на дядо Николаки. Без да се броят дъщерите. Така, защото те са чушка смет общо взето. Та, 12 сина. Баща ми, дядо ми Теодосий, на който съм кръстен, е бил 12-тия син. Сами може да се досетим при едни патриархални условия, какво се получава от богатство на чурбаджията на Николаки Кильов, колко се падна 12-тия син. Тогава традицията била, първородният син получава почти всичко, останалите получават утешителни премии, но това не е важното. По-важно е нематериалното духовното наследство. И затова аз много съм държал на духовното наследство, което съм получил от баща си, от дядо си, от прадядо си и така нататък. Това са едни уроци, които са база данни, която не може да пренебрегваме и безсмислено отново да откриваме топлата вода. Хората векове, помето на проби и грешки, направи велики открития в областта на житейска наука, на науката за житието и битието. И затова ние бихме били много глупави да не използваме тези натрупани база данни и да не се получим от грешките на нашите прадеди. Така че дядо Николаки има 12 сина без да се дъщерите. Дядо ми Теодосий има 6 деца, 3 синове и 3 дъщери. Баща ми Съби Теодосиев има 4 деца, 2 синове и 2 дъщери. Аз имам един син и една дъщеря от 2 брака. Това е модел как изчезват народите. Което е тъжничко, но ние трябва да направим изводите, че нещо не е в ред. Нещо в модела не е в ред. Разбира се, това е мечтата на господарите на света, които работят по депопулацията на света, както каза една голяма там, една политическа, много видим световен пост. Упорито ще трябва да работи за депопулацията на света. Депопулация означава обезлюдяването на света. Хората станат твърде много, но ние трябва да работим за качествените хора, които трябва да останат, а не за тези, които ще бъдат излишните бройки. В тази връзка ние се срещаме с вас по случая Деня на народните будители. И онова, което можем да се вземем като пример от всички, които познаваме малко или много като имена или като образи, какво е онова, което можем да се вземем, за да не послужи в днешно време? Много неща трябва да се вземат. Даже цялото куфърче с наследството. Най-лошо е едно малко дете, учи много наследство от торба скъпоценни камъни и хвани ги хвърли в кълта. Важно е да имаш прилични наследници. Чичо Мерашо ми е разказал как по времето на цар Борис виктошак са били само евреи. Идва евреи наказва и ти питат това, ти сам ли си го купува или ти е наследство? Ако сам си го купува, защото ти се подари си отива. Ти си го изстрадал, знаеш му цената. Много хора имат наследници, които им профукват наследството и от него нищо не остава. Има една статистика за Франция, която е имперска държава с много там аристократични всякакви родове. Кои са били най-богати семейства в Франция при 100 години, кои са сега? От които са били при 100 години, се остане само една-две бройки от 100-те и те са на последните места в класацията. Останалите много се трубали, натрупали големи богатства, дошли недостойни наследници, пропияли всичко и много е важно човек да има прилични наследници. И затова една от най-важните ми работи на моите лагери школи, които правя, да каня от кръга на бившите ми възпитаници, ученици, които са сега студенти, преподаватели университетски, от 9 до 11 са идвали такива стажанти и да предам занятия. Да предам наследството.
на тези, които биха го взели. Не да го хвърлят в кълта, да го вземат да го оползотворят. Каква е ролята на съвременния будител? Да предаде онова куфарче, за което говорите, но да добави нещо или да предаде? Ами, трябва да добави колко може повече. Какво може да... Всеки човек по рождение първо дължи 2 живота. Дали майка си и баща си. Поне 2. Ние сме длъжници. Разум са длъжници. Някой казва, ма тялото си е мое, мога да правя с него каквото си искам. Не е вярно. Никой няма никаква лична заслуга, че е получил точно и това тяло. То е дадено временно, часовникът върви и като изсия срок, край, губиш го. Губиш го. Еднократно ползване. Защото не е наше. Да. Защото то не е наше. И да, който го оползотворил, който го направи нещо полезно, те го направи нещо полезно, който го похабил го. Да. Значи, има такива хлапета, има една много изрисана турска дума ГВЗ. Едно хлапе, на което му дадат нещо много хубаво, а то почва да се тръшка и го хвърля в кълта. Значи, недостойният човек е той, който си хвърля наследството в кълта. Смисленото преживение живот е този, при който взимаме с благодарност наследството, което хиляди поколения преди нас са трупали, кошничката с скъпоценните камъни в духовната област. Цял живот трупаме в кошничка, добавим по още нещо и накрая го даваме на тези, които ще оценят кошничката, които ще се зарадват. Тези, които не се зарадват, няма смисъл да дават. Какво трябва да притежава съвременния будител? Първо, трябва да притежава съвест. Твърде дълго време при нас нямаше свобода на съвестта. Има една такава идеология, че видиш ли, всякакви там морал, религия са измислица да първи господстване на пролетариата. Но се оказа, че експериментът го показа, съм човек на точни науки. Не проповядам никаква там идеология, просто метод на проби и грешки, прагматик съм, просто опитът показва, че не се получава. Просто не се получава. Това човек да се бъде така добричък просто и без такива морални императиви, където може да прави всичко е разрешено. Това си разрешеност е една много опасна илюзия. Тези хора, които проповядват това нещо, са едни илюзионисти, които или са глупави, или са злонамерени, или двете неща едновременно. Които внушават на децата, че всичко може да правят, всичко е позволено. Има един педиатър, доктор Бенджамин Спок, който написа на дебела книга "Грижа за бебето и малкото дете". Тя е размножена с милиони екземпляри по цял свят. Много милиони майки се чели тази книга, преди да почне да се гледат бебето. В нея доктор Спок казва, че малкото дете трябва всичко да получава, да му се полеви психиката. Каквото поиска, всичко да му се дава. Има един друг детски психолог, доктор Джейн Топсън, който каза, че не е вярно. От най-ранно детство дете трябва да влече неща, които бива и неща, които не може. Защото ако се научи всичко да получава, някъде нещо не получи, то ще извърши агресия или срещу другите, или срещу себе си. Защото вече е свикнал всичко да получава. Това е контрапродуктивно. И всички тия движения на хедонистите, всички тия паради на това, че може да правим каквото си искаме сега да ни е приятно. Има приятни неща, които са опасни. Например, някога капитан Джеймс Кук открива Нова Зеландия и на морето им предлага носите им крави, сърни, еления завързват там, да дадат нещо друго, да дадат човешко месо. Не иска човешко било по-вкусно. Не иска да го ядат. Така че ако пизем човешко месо, после може да не искаме да ядем друго. И затова не всяко нещо трябва да се опитва. Значи, умният човек, интелигентният човек е като шахматист, който гледа много ходове напред. Не само един път, само да лапа пешки, да получи мат в 3 хода. Да ми се закараме в последствия от цялото всички му действия. Иначе може да стигнем до при няколко години моята дъщеричка не вярва, че може за един ден да се посетят по 300 страници. Понеже специалисти са казали, че едно дете да стане с голям коефициент на интелигентност, трябва до 9 клас да е прочел поне 1000 книги по 600 страници едната. Моя син, който беше малък, чеше по 300 страници на ден. Може да се четат. И аз демонстрирах, че може да се прочел 300 страници на ден, прочетах една книга на един пътешественик българин в Папуа Нова Гвинея. Там има поговорка. Колко повече четеш, толкова по-самотен ставаш.
Канибалска поговорка. Канибалска поговорка. И на детето му стана много интересно. И наистина се оказа, че може да се прочита 300 страници за един ден. Сега само да намерим нещо интересно, което да хванем въоръжението на детето и да направим да му бъде така, да му се разпали убийството. Първо, канибалите казват от Попова Гвинея, че на европейските месото не е вкусно, защото не да сол. На японските по-вкусно, защото не да сол. Най-вкусно било да издеш жена си. Защото тя иде също да жидеш и си. Идеалната диета е това. Поне те имат по 7 жени, един ден в седмица ще имат почивен ден, по-толкова. Не е толкова страшно. И колко повече идеш, по-самотен ставаш. Освен съвест, какво трябва да притежава съвременния водител? Съвестта е важно качество, но трябва да се допълни кошмичката. Съвестта не е само съвест, но трябва да има една природна интелигентност. Не е лично да завършва някакъв университет. Има хора, които не са учили твърде много, не са ходили много на училище, обаче са самоуки. Имат свойство да се самообучават. И затова много пъти се казва, законите на учили се много излишни неща в училище. Не са излишни. Просто детето се учи да учи. Защото моята учителка по физика, госпожа Волкова, казваше, човек се учи докато е жив и ние го даем по някаква манта. Тя до 96 години доживя. Му каже, беше най-дебело, живели по-малко. Много по-кръща от нея умряха, тя до 96 години изкара. Но, знаеш, човек се учи докато е жив. Значи, едно много основно свойство е, човек трябва да може да се учи от грешките си, да се учи от грешките на другите и да помага на другите да не правят грешки. По този начин, натрупва мъдрост. Това се нарича мъдрост, която натрупваш база данни на другите и собствената база данни и това ти дава възможности в древността да бъде на голяма почет пророците. Какво значи пророк? Ами ще говорите с който е много ходили напред. Това е пророкът. Така че човек трябва да има свойство на пророк. Будителят трябва да има свойство на пророк и да знае какво се случва, защо се случва най-вече. Не само какво се случва. Много хора реагират емоционално. Така. И изпадат в паника, изпадат в истерика. Истериката е абсолютно контрапродуктивна. Аз съм много благодарен, че преди ми 10 години, поне сме били 4 деца, аз съм най-големия, майка ми изпратила гавно, припрадя да право да ме гледат. Първите ми 10 години бебешка силука помня там, с семейство, което никога по никакъв повод не си е повишавало тон. Тия хора за мен бяха светото семейство. Никога по никакъв повод не си е повишавало тон. Нула истерика. Едни благи хора, едни усмихнати хора. Каквото да се случи? Нула истерика. А сега, на всякакви екшън, първа кръв, втора кръв, 10 кръв. Някой много го ядосали. Така. Някой направи нещо лошо. И той тръгва убива 1000 човека, да може да се довърне нещо, да направи нещо още по-лошо, но този, който да направи лошо и той става още по-лошо от него. И това се прикарва, значи това е романтизация на насилието, романтизация на истериката. Според мен трябва да има цензура. Ако не искаме да изтървем поколението, ако не искаме да се самоунищожи, трябва да има цензура на информация, която стига до нашите деца. Трябва да има филтруван интернет, както в Китай и както в Австралия. Ще кажем, Китай е комунистическа държава, там е диктатура. Австралия е демокрация. Има филтруван интернет. Ние да имам порно сайт не минава. Хората казват, ние трябва да спазим децата. Децата трябва да имат детство, трябва да ще детски приказки първо, като му дойде време, ще научи нещата, които възрастните правят. Но ние ще му крадем детството на това дете. Значи, моята дъщеричка беше 4-ти клас ученичка. Бабата, най-близката й приятелка, ми каза как намира на телефона на детето ученичка. 4-ти клас намира филмче, на което се вижда как двама полицаи насилват мъж и го убиват. Това вече не е дете. Това дете е безнадежно усъкатено. Това е усъкатена душа. Детето трябва да живее в детството, това да вярва деноколедно, да живее в вълшебен свят, да прикара едно щастливо детство, да натрупа една база данни, мъдростта на човечеството, основните приказки, така, и като му дойде време да научи нещата, които знаете възрастните. Но не може да изхвърлим от едемската градина и да пъкнем направо пъкъла. Още в 10 години. Това е престъпление срещу човечеството. Затова трябва процес такъв, трябва международен трибунал. Тия хора трябва да ги съдят, които произведат такъв вид продукция и които я дават на децата. А всъщност не се ли получава точно обратното, днес да се заменят ценностите, доброто стана лошо, а лошото стана добро, полезното? Има филми, които имат добри дяволи и лоши дяволи, така, добри вещици, лоши вещици. И тъй, че
Значи това е пълно объркване на децата. Тотално объркване на децата. Като съвременният будител прави като действие и какво трябва да очаква той изобщо? Трябва ли да очаква нещо? Първото нещо, той трябва да знае коя духовна храна се еде, коя не се еде, да не еде това, което не бива. Попаднах още в комунистическо време, тогава Шопенхауер беше забранен като човеко-ненавистник и на вторични години попадам на няколко коли от една негова книга. Нещо, което е писано преди векове и там въпросният философ казва така: в наше време, да, става дума за преди 200 години, културен човек се познава не по това какво чете, а по това какво отказва да чете. Много казва се усили потока на силата литература. Значи и тогава е било. И тогава е имало същия проблем, но мащабът не е същия. Просто няма тия могъщи медии, които сега не атакуват от всякъде. И атакуват децата ни. Как да се противопоставя на това? Значи това е културният човек. Цензурата. Цензура. И вътрешна цензура. Самото дете трябва да се направи вътрешна цензура, трябва да знае, че това нещо е отровно, това не е зелен. Че има тревишка, която става зелен, тревишка, която не става зелен, която е отровно. Също както го учим, като ходим из гората, му казваме, че това е билка решетка, не това, като му изрежеш тръните, става за ядене и няма ти кракори корема от него, много полезно за живота. И ако настъпи глад и целият свят трябва да избира, това може да си спаси живота. Това е билка киселец, която също става за ядене, може да яде сурово, като измисли само от кълта и от праха. Така, а пък и това тук, нали, е отровно растение, което не бива да се яде, защото това е, да речем, тис, казват му отровачка и животни, които държат заради това нещо, умират. Има и червени плочета, които са красиви са, обаче не са за ядене. Значи, както детенството го учим, кое става за ядене, кое не става за ядене, трябва да учим коя духовна храна става и коя духовна храна не става за ядене. Защото ще му отрови душичката и отива директно в духовния пъпъл. Приживе още. Няма нужда да чака за духовния свят. За какво да сме благодарни на нашите будители? Да сме благодарни, че изобщо ги имало. Защото има примитивни народи, които никакви будители не са имали. В Амазония има племена, които целите им език е 13 думи, кого да буди, с какво да буди, да е там. Бедност. Просто информационна бедност. При нас има океан от информация. И в този океан, също както като дойде на гигантска вълна и изходи на брега, всякакви буклуци. Като дойде гигантската вълна, като се огледаш, то буклука е повече, колкото това е чистото, което е останало. Значи вълната носи много буклук. И човек трябва да умее да избяга някъде на високо, да реч, където не стига тази приливна вълна от океана, която е носи буклуци на целия свят, и да може да се избере където има бистро поточек, нали, бистро, там където пъстървата се изкачва срещу водопада нагоре, да отиде на чистото. Какво ще ни помогне да се изкачим на чистото, там където... Първо, до 9 клас сме прочели 1000 книги по 600 страници едната. Няма безплатни банички в Вселената, няма лесни успехи, всяко нещо има цена. Вселенския закон. Това е Вселенския закон. Мързела също ли си има цена? И, това е 7-я смъртен грях, мързела. Да, това си е грях. И то смъртен грях. Защото нашия мързел може да струва живота на някой друг. Това си има цена. И дете трябва да се научи, трудовото е малко, на трудовото е малко още, да чете по 3 страници на ден. Това също е труд. И той е интелектуален труд. И физически труд, разбира, също трябва да има. Но също както трябва да му взяхме мускулите на човека, трябва да се движи. И някой от колата, пак когато се влиза, рано получава инфаркт и инсулт, може да умре още на младенческа възраст. По същия начин мозъкът, ако не се използва, и той може да загине в твърде ранна възраст. И затова това нещо трябва да се ползва, да може да работи, да научим да работи. Това ли е основният инструмент на будителя? Не е само това. Будителят трябва да бъде много търпелив. Моите ученици някаква мантра знаят, че най-тежки грях гордостта, най-велико доброто от търпението. Трябва търпение. Това апостол Павел го казва, любовта е дълго търпелива. Искам много търпение, да успееш да правиш нещо хубаво на хората. И на хората, и на себе си, на най-близките си хора. Да правиш нещо хубаво, искам много търпение. Който бърза, губи. Като рицаря на кръстопътя,
където има 3 табели. Ако тръгнеш наляво, се жени царската дъщеря, ако тръгнеш надясно си губиш главата, ако тръгнеш направо, си губиш коня. И той, който бързо се жени царската дъщеря, ако си губи главата. Ако тръгва да губи глава, си губи главата по най-трудния път, се жени царската дъщеря. Това е база задание на човечеството. Тя показва, че трябва много търпение, за да можеш да успееш. Благодаря ви, господин Теодосиев, за отзовали се ваш пример, който давате за всички нас. Благодаря за интервюто. Я благодаря и живот се даде мир и любов на всички деца и на децата на нашите деца. Благодаря.